И за финал ви представям фулклорен ансамбъл Разчукличе от град Русе. Колективът е създаден през 1986 година, а негов главен художествен ръководител е Нели Гарвалова. Помощни хореографи са Теодора Великова и Любослав Дан. В своята история колективът е представил фулклорното ни богатство от множество фулклорни фестивали по света – Италия, Канада, Полша, Франция и много друг. През тази година Розчукличе отпразнуваха своята 35 годишнина, а ние от СИОП България се насладихме на прекрасен спектакъл с над 200 изпълнители на една сцена. Аплодисменти за фулклорен ансамбъл Розчукличе, които ще представят Шопска плетеница. Хореография Нели Гарвалова, музика Евтим Русков. Yeah!
завършва сутрешният ни концерт. Благодарим ви за всички за присъствието на комисията за оценките. С вас ще се видим отново в 20 часа тук на сцената, когато продължаваме с нова доза фолклора. Хубав ден!